Здрасти. От половин година се опитвам да дам един апартамент под наем. Празен стои. Пуснах обява във Фейсбук и си оставих телефона. Една приятелка ми писа да редактирам обявата и да махна номера, защото няма да ме оставят на мира. Попитах я защо, кой, но в този момент ми звъннаха на другата линия. Айде де, може да е наемател. Дигай. Ало, здравейте. Побързах да вдигна, защото мислех, че е наемател. Ало, ние сме от агенция. Не исках брокери. Отказах да работим заедно. След 2 минути, друг номер. Друга агенция. Ало, здравейте. Отказах и на тях. И до сега, месеци по-късно, вече съм пред отказване да го отдавам. А те още ми звънят. Заради едната обява, дето редактирах на 5-та минута. Единен даже ми разбрал рождения ден и ми звъни с чъреда. После вика да си жив и здрав, апартамент още даваш ли го? Щех да припадна. Моля ви, отървете ме. Тази история е истинска, защото съществува. В много варианти. Не давай телефона си на брокери. Отдай имота си през Flatimo. Управи се без брокер. Влез на flatimo.bg.